Я... Добра тренировка, Лойд. Да, Кай, така е. Кол, сега ти трябва да овладееш новите си призрачни сили, които имаш. Добре, сенсей. Хо-хо, видя ли ме, сенсей? Успях. Браво, Кол. Справи се отлично. Ния, трябва да ти призная нещо. Аз те обичам. И аз те обичам, Джей. Призовавам те, Надакан. Къде съм? Коя година сме? Надакан, може ли да бъде част от твоя екипаж? Да, може. Но първо трябва да победим нинджите, защото те ще ни създават само проблеми по пътя. Добре, тогава знаем откъде да започнем. Ей, нинджи, има тревога. По новините даваха, че вие сте направили обири, но сигурно е бил някой джин, който се преобразява. Вероятно. Джин, какво е това? Като вълшебен дух, но докато ти изпълни желанието, ти се иска да не сте го срещал. Нинджи, трябва да побързате. Добре. Нинджи на бои. Аз не намерих нищо. И аз. И аз не намерих нищо. И аз никога не намерих. Мечът на душите. Тук пише да внимаваме какво си пожелаваме. Някой да не би да спомена желания. Тръгвам, сър. Хей, приятели, чувате ли това? Да, хеликоптер. О-о. Нинджи, не мърдайте. Вие сте арестувани. Следва продължение.